Здравейте, приятели! Отново сме в средата на Трунас. Тази седмица ми се получи да кача отново видео. Този път за много отдавна назад ще ми се получи да имам две видеа в две последователни седмици, за което се извинявам наистина. Миналото видео, за тези от вас, които са го гледали, беше посветено на това, че пулът ми, Data Storage, беше офлайн, преди това деградирал. Помислих си, че проблема е на практика в харда, но се оказа, че след като купих хард и дадах куп пари, проблема се реши с 12 лева, като смених всичките SATA Data кабелчета между дъното и между хардиска. И вече седмица пула си работи без проблеми. Нищо де, сега плюса е, че имам един нов хардиск, който е с гаранция, така че ако има нещо, наистина ще мога да го смена. Всичко като данни се запази, това обаче, което не запазих е виртуалната ми машина, която се изгуби. Тук си правих различни експерименти. И след близо 2 години ползване на TrueNAS, сега ще се опитам съвсем структурирано, в рамките на 12-15 минути този път, да ви покажа всичко необходимо за това как да си изградите Windows-ка виртуална машина без особени проблеми. Правил съм и преди такива видеа, но сега ще се опитам доста по-структурирано и вече по-научен, както се казва, да ви го обясна. Започваме с изискванията. Ако ползвате много-много стар компютър за NAS, няма да се получи. Моя не е особено нов, ползвам процесор обаче AMD 8300FX, той е старичък, обаче е с 8 ядра. Сега виждате, че няма кой знае какъв юзич, на практика никакъв почти, но когато започнете виртуализацията, това ще се промени. Така че е добре да имате поне 6 или 8 ядрен процесор, за да сте сигурни, че всичко ще е наред. Рама. Абсолютно никакъв компромис. 32 гигабайта рам минимум, защото ZFS кеша, когато имаме виртуална машина, ще ви стане между 14 и 16 гигабайта. Ще са ви необходими, както виждате, едни отделени 4 до 6 гигабайта за сервисис. И тогава ще ви останат 8 или 10 гигабайта за други процеси. И когато имате, да кажем, медиа сървър или други виртуализации, това допълнително ще натовари тази памет, така че 32 гигабайта са ви наистина необходими. Задължително поне два пула. Научих си урока през тези години. Data Storage вече го използвам единствено и само за съхранение на документация. В сървър PC са всички виртуализации. Тук имам медиа сървър, тук са ми връзките и шернатите пространства с Zero Tier. Сега тук ще бъде и виртуалната машина. Имайки тези условия, отиваме в менюто виртуални машини, даваме си бутончето Add и оттам насетне попълваме всичко необходимо. Избираме да е Windows, в случая са, тъй като ще използвам Windows, и си му даваме името Windows 10. Естествено, description го оставяте. Часовника ще го дам да е на UTS. Boot метода е UEFI, оставете shutdown timeout на 90, а тук трябва да имате и трите тикчета. Да стартира при бутване, да бъде виртуализацията enable и да има delay на VM boot-а, за да може, ако TrueNAS е рестартирал или има някакъв друг проблем, всичкото това нещо да си направи като настройки, като бутване и тогава да пусне машината. На bind не пипате, оставете 0. За CPU-то ще си бъдат два CPU-та, но тук ще направим да са 4 ядра. 30 ги оставяте една и дигнете рама на 8. Windows работи недобре с 4 гигабайта рам, така че за виртуалката я направете поне 8. Аз, понеже използвам и други виртуализационни процеси, не смея да напиша 16, защото може да влеземе точно в тази позиция, която пише отдолу, че прекалено много рам, което сме отделили, може да спре другите процеси. Така че 8 е добре. Дискове, давате Create New Disk, тук задължително Virtual I/O. Това е много по-добрия процес за виртуализация, работи доста по-добре. Z-Vault Location, казах ви, в случая при мен това ще бъде сървър PC. Тук ще си дам 80 гигабайта, защото смятам, че за Windows 40 са доста малко. Четвъртата стъпчица, Network Interface, си давате вашия Network Adapter, а не Virtual I/O, ако искате да използвате интернет през виртуалната машина, което е и целта при мен. MAC адреса и етачник, това не го пипате и продължавате напред с инсталацията. От тук вече трябва да си изберете, разбира се, виртуалния диск, виртуалното ISO, с което ще инсталирате Windows.
TrueNAS не работи добре с Windows 11, така че ви препоръчвам това да е някакво виртуално ISO на Windows 10. В случая аз си разлиствам, казах ви, че при мен всичко е в Data Storage, влизам си в Programs и тук някъде, понеже не съм го правил отдавно, имах нещо, мисля, че се казваше Windows Emulation, ето го, в което имам два файла. Този втория файл за момент го оставяме на страна, ще ви го обясня след малко. В случая аз ще ползвам българска версия на 22H2 версията на Windows. Даваме Next, гледаме си Самарито, всичко е наред и даваме Submit. От тук насетне ние вече имаме създадена виртуалната машина. След това обаче разлиствате и има няколко хитринки, които трябва да направим. Не ги знаех и си признавам, че първия път, като правих тези видеа, съм пропуснал някои нещица. Та отваряме си бутончето Devices и виждаме тук, че имаме различни нещица. В случая ни интересува CD-ROM. Това реално ни играе ролята за бултване на ISO-то на Windows-а. Тъй като обаче преди малко ви казах да запомните едно файлче, което беше virtual нещо си, даваме си бутончето Add, отново отваряме Mint, отново отваряме Data Storage, Data Disk, отново си отваряме Programs, разлиствам, отново отиваме в папката Windows Emulation, отварям я и ето това файлче virtualwin0.1.2.2.9 ви трябва, за да може въобще да стигнете до успешна инсталация на Windows. В видеото, описанието отдолу, ще ви дам линкове откъде да си го изтеглите. На практика включвате, давате сейф и го зареждате или включвате като допълнително CD тук. Единствените начини, по които може да инсталирате различни програмки в виртуалката е, като ги дадете като допълнителни CD-ROM-ове. Това може да го направите и на етапа преди да започвате инсталацията. Винаги може да спирате, ето сега ще ви покажа как, виртуалната машина, като я включим веднъж, вече може да рестартирате, спирате, делитвате, добавяте устройства. Принципно е добре тя да бъде спряна, когато добавяте допълнителни устройства, например, за да инсталирате офис пакет или пък Adobe или нещо друго, което ви трябва. След което даваме си VNC Start, даваме си да бултне от CD-то и започва процеса на инсталация, който ще ви го покажа до специфичните неща, които трябва да извършите, след което той става абсолютно обикновен. Тук има няколко специфики, които е необходимо да спазите, за да е наред всичко. Изчакваме сега да започне. В случая ми е на български, давам си напред, инсталирам сега, програмата се стартира, имаме достатъчно рам, за да става бързо, даже няма да се налага да едитвам видеото. Така поне си мисля, да. Сега тук може да си сложите ключ, може да не си, може на по-късен етап да оправите нещата по един или друг начин. Давам за видеото, не разполагам с ключ. Това не ни пречи на инсталацията. Искам при мен да бъде Pro версията и си давам напред. Сега това, което ще забележите тук е, че всъщност, след като приемаме лицензионното споразумение, давам инсталирането на Windows-а и не можем, не виждаме нито един хард диск. Затова давате ето това бутонче, зареждане на драйвер, давате преглед, това е ясно, може да бъде DVD, флашка, няма проблем. И сега вече стигаме до ето въпросното VirtualWin, еди какво си, 01229, което всъщност ни съдържа различни по типове драйвери, в случая драйверите, които ще направят така да имаме на практика видим хард диск виртуален. Тъй като аз съм с AMD процесор, този файл, който ще отдолу подчертавам в момента, го има и за AMD, и за Intel. Отваряме AMD 64. И от тук търсиме папката Windows 10. От тук даваме ОК. След което даваме напред. Това са необходимите, да ги наречеме, драйвери или кодчета, които са ни необходими, за да се види, да се направи така наречения хард диск видим. Изчакваме машинката да си свърши работата и да ни създаде, ето го, 80 гигабайтов хард диск. Много е важно това да стане. От тук насетне вече си го създаваме, форматираме по начина, който сме свикнали. Знаете, че създава различни дялове.
след което си даваме смело напред и започва реалната инсталация на Windows, която от тук насетне до края повтаря на практика процеса по инсталация. След като инсталирате виртуалната машина, чрез начина по който ви показвах, добавяне на виртуални CD-та, вие можете да инсталирате най-различни програми, които желаете, каквито и да са те. Ами, това е като цяло. Сега аз ще изчакам процеса да завърши, след това ще започна конфигурацията. Надявам се това видео да ви е било полезно. Както казвам винаги, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте се. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и до следващия път. Чао от мене и до нови срещи!